Това е черквата на село Кокотница. Първото нещо, което направи кметицата, е да се възстанови християнството в това историческо село. Направи се ремонт на покрива, смениха се всички инсталации, кабели, ново табло се направи и сега остана вътре олтара да се подмени с едни стари дъски, прашясало. Има страхотен архив, който трябва да се разгледа от духовни лица, които се сещат от тази литература, да се подарили, да даде, ако трябва, на исторически музей, за да се използва. Дани е човека, която ме запали да участвам активно в обществения живот. До сега за тези 6 месеца е направила много, дейна е и много добър организатор. Дани ни накара да бъдем заедно и да бъдем общност. Трябва да ви кажа, че тя е абсолютен патриот, човек, който милее изключително много за селото. И на нея ни трябваше много време реално, за да покаже това, което е тя. Смятам, че никой от селото не може да отрече това, което е направено само за няколко месеца. Истински човек от Има такъв народ. И за Даниела ли? Тя е невероятна. Време е да имаме повече хора като Даниела.